милиони хора, огромно население, което обаче периодически през вековете, още от 7 век, започва да изживява тежки суши. Проблема на 21 век е, че през 2005 година има огромна суша, през 2010 отново тежка суша и сега 2012, само 2 години след предишната, пак суша. Резултатът какъв е? В момента 17 милиона души вероятно ще умрат от глад този месец, следващия е август. За 3 месеца случва 17 милиона. 17 милиона деца през в този регион бяха 7 милиона души прогнозите на световните организации, от които 2 милиона деца. По Коледа, значи месец по-рано, прогнозата е била за 1 милион деца. И когато започна... Това е лавинообразно увеличение на... Да, значи въпреки усилията на международната общност да се събират пари на Европейския съюз, проблема там се задълбочава. И сега като започнах да говоря с милионите, аз в началото се опитах да се държа като предавах за Дарик, се опитах да се държа като BBC или като Франс Прес, да предавам стриктно, ето колко милиона ще умрат, какво ще стане. Гледах реакциите в нашия форум и те бяха коментар. Тук да ви на нас България, тук ние гладуваме, какво сте се хванали. Сега виждам, че зрителите виждат снимките, значи ето това дете, например, което е толкова облечено, той има 40 градуса температура, 40 градуса е температурата и в болницата, в която е. Тогава реших, че трябва историята да бъде разказана с имена, защото се оказа, глада си имаше имена там. И всяко от тези деца, най-слабичкото се казва Селмия, мисля, че това е Абакар, Зара. И това са все болни дечици, които си снимат? Това са деца на около 2 години, повечето от тях, които тежат 4 кг. Аз честно казано, като бащнях много представа, колко трябва да тежи. Но да бъдат 2-3 пъти повече на тази възраст. И става дума, пак повтарям, за 4 милиона деца в това състояние, в този регион. И какво се случва? Какво се случва? Има ли хуманитарна помощ? Има ли изход някакъв пък за тези деца? Това е някаква отчаиваща история, която тогава Кристалина Георгиева всъщност отиде за да каже от името на Европейския съюз, че увеличава помощта, почти я удвоява за тази година, за да може да има превенция. Защото сметките показват, че ако едно дете бъде хранено нормално, това би струвало на европейския платец да стигне в честно английски не са болници за ядене, така се казват, за захранване, нахранване. Болници, в които спасяваш